Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Sims. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Какво прекрасно начало! Жената е в туалетната. Мале, забравих, че корема е подут. А, още една жена! Да, забрави ли, че тази вече всеки ден идва да ти играе на компютъра и да се къпе в басейна? Виж, още е по-бански. Знаеш какво? Направо ще я немем за да те гледачка. Искаш ли верно? Защо не? Или най-много да подуем и нея? Аз предлагам да я надуем някакво и нея така. Чакай, какво стара, бе? Бързо, бързо, викай механичката. Чакай, аз ще го поправя. Ти можеш ли? Ми не знам, сега ще видим дали можем. Си на работа, викни. Не, аз жената ще използвам, гледай сега, гледай сега. Да, тя е водопровод. Макар и бременна, нашата жена е техник. Какво правиш, бе? Абе, жена, то пръска от тука. Тази май си тръгна обаче. Не, отива в басейна. А, не, тръгна си. Кубански през нощта, окей. Айде бе, човек! Ще мъкнеш ли за да кажа нещо? Не. Казвай. Нали помниш, че този епизод се бяхме оговорили да почваме втория етаж на къщата? Ми, нямаме пари все още, може и да почнем. Имаме 500, това ще ти стигне да направиш стените на втория етаж. Сега ще видим, чакай първо да си оправим кранчето, човек! О, вдигнахме второ ниво на сръчност. Душко, първо спри водата и отпада тече, па после оправи това. Охо, чакайте. Дара, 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 да, букуци, букуци. Ще ги оправим и тях. Ай, виж дървото! Започнало е! Изчакай да си вдигне колетито. Ще отидем да го полем с вода. А не, трябва да го преместиш, тук ще правим стълбите, нали помниш? Споко, споко, споко. С какво ще го полее, с люнка? Или да не кажа с какво го? Не знам, сега ще извади от някъде. Ето, лейка! Аз лейка много компактна, бе. Обърни ги. На 180 ги обърни. Не ми дава! Освен да преместим банята и да направим всъщност стаята с банята на стълбище. Ма ето па така ще е много странна къщата, смисъл ще трябва да направим като старовремска българска. Ето кай добре. Служи го там и просто ще преместим банята по-назад, ще оголимим самото, самия първи етаж. Към стена ли ще водят стълбите? Как ще се качат над горния етаж? Погледни какво направи в момента. Чакай, чакай, чакай. Сега ще го правим. Стой. Махни, махни душ кабината първо. Махам, махам. Ето тук ще я поставя. Отново ще се къпем в кухнята. О! Добре! О! Получихме и парички. Чакай! Тук мога да ги въртя дори. А, я чакай малко. Брат, какво направи? Не, масата. Да направи я да е на два пъти, смисъл. Да, но не исках така, стои. Драпня не тука, не тука! Добре, защо да не я сложим сега, където поискахме просто? Първо отиди и ще видиш защо не искам там. Ехе, ние ще трябва да оголимим къщата доста така. Добре, така я остави, така е добре. Как можем да сложим парапети сега? Ето това тук. Взимай го, ето, макефи. Стой, е това си е! Чисто домашен, е, гледай красота. Това ще го махаме тежко. Махни две четворки. Не цялото, бе! Брат, просто цъкнах и изчезна. Трябваше да направиш туториал, честно ти казвам. Ааа, аз те питах дали искаш туториал, ти каза, че не. Ти нали си играл Sims преди, бе, говедо? Е, играл съм преди хиляди години. Как да сложим под? Тука човека ще се хвърли! Дама, нямаме пари. Стой сега. Ти виждаш какво направи? Ето! Добави го! Ми даме още две. Нямаме пари, брат. Ти си от хората, които почват да правят ремонти без да имат пари. Стой. Ти ме накара да го почна това ремонт, вмъкни! Отвън ли ще се влиза за втория етаж? Да. Я да ядеш. Чакай сега. Опаля. Ще се... Да какво же на стената ще е такова? Да, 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 да. Опето така.
Мале, направо ай, идеално. И са парите за стената къде? О, ти бая зе, бе. Уу, да, ми аз бутнах няколко стени. Които сега ще ги върнеш. Тихо са. В момента имам един проблем обаче. Чакай. Това не го помислих. Сега нямам пари, хора, обаче колкото можем ще затворим от тук. Съмоля ти се не игра играта. Сериозно ти казвам. Нагоре с. Абе брат, какви си тия врати, бе? $50 за врата. Чакай, къде ти изчезнаха стои от $40? Ми, изхарчих ги. Направи дупка просто за Кенев. Нали? Брат, какво? Айде са нареди нещата обратно и сериозно ти казвам. Мале, колко жестоко се предсакахме само, аз ти казах. Абе, това какво е, бе? Защо имам три такива? Какво е това? What? А защо го слагаш тука първо? Не, какво е това? Чекмедже! Защо го имам? Защо се оплакваш, че го имаш? Микроволнова. Да. А, защо не я сложиш тази микроволнова? Служи едното чекмедже в кухнята. Не, не, там не я слагай. Не ги слагай. Абе, кой слага микроволна на масата? Чакай. Служи едно чекмеджето така и го, можеш ли го отсветиш? Оп. И не. Брат, това нещо струва $205, аз го продавам и двете. Как не? Нямаш достатъчно краса, това ще го сложиш на втория етаж просто. Абе, ще купим нови. Оп. Оп. Брат, топ е направо! Тво, а знаеш какво? Служи басейн вътре направо, от втория етаж да скачат в басейна и той да е в банята. Чакай! Знаеш какво, по-добре да не гледаме вторият етаж, хора, защото тотално го прецакахме. Да продължаваме с живота. Виж, ако желаят, пълнят си това нещо с вода и скачат тук. Какво ще кажеш? Мисля, че не искам да живея в тази къща. Защо? Добре, да продължаваме с живота. Твоята жена спи, викни на приятелката ти да излезете малко. Не, чакай, аз съм гладен и ми се ходи до туалетна. Ето така, нека го използвам. След което ще си изготвя. Какво да си изготвя? Охо, я виж колко много. Имаме палачинки, искаш и палачинки да идем за вечеря? Брат, дай му месо. Месо, окей. Фиш такос, айде. Ще ядеме. Защо фиш такоса не си направиш тако като тако? Ми не знам. Няма друго. Виж туалетната. Мога да пикая като шампион. Държава се му се пикае. Чакай, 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 чакай. Нека хапне първо. Колко време ядеш ти, бе? Човек! Стана светло навън, той не се е наял. Знаеш ли колко много вода ще плаща след това нещо? Не ми говори, брат. Ще продам къщата накрая. Така. Аз честно ти казвам просто да се оставя един етаж, една стая и със всичко в една стая. Направи втория етаж като обществен дом. И да събирам пари за това, нали? Събирай само жени в този дом. Така, чакай, чакай, чакай! Сега ще пикая като шампион, гераш ли? Хора? Я да видим. Аре бе, брат. Какво беше това, бе? Брат! Това ли ти беше пикаенето? Чакай! Виж, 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 виж! Виж какво мога да правя! А, виж, букуци, букуци. Човек, виж го. Човек, виждаш ли как слънцето влиза отгоре, защото нямаме покрив. Виж, че някой може, някой хора обичат да спят под звездите. Чу се, знаеш ли, че имаш може би най-грозната къща в квартала? Млъкни. Така, нека това го... Ти си правиш ферма от заря за отпадъци. Чакай, това събрахме ли го, да. Тази май се изгоря, внимавай бе. Брат! Мога да ти измия се от слуницата преди да я слагаш някъде. Не, няма да я измия. Човек, дори го заряза. Чакай, къде отиде? Къде тръгваш? Аз излезе след мен му врата. Отиде на работа! И заряза яденето. Това може би трябва да ферментира малко. Не. Чакай. Това супа ли е, какво е? Аз ще си го продължа. Мак енд чиз.
Но нас изготви и той отиде да го изяде. Трябва да си оправим пода обаче, изчакай секунда и тука пода ни е различен. Трябва да направиш плочки там, това е баня все пак. Плочки, о да. Ето такива, не. Ето такива, какво ще кажеш? Синички. Брат, ми бих ти казал всяка стада е различен цвят, да не е само синьо, синьо, синьо. It's too late, you don't already did it. Вече похарчих някакви пари. Именно. Абе защо, плочки, сега ми е безплатно? Тя плочка мяза някакъв басейн от общината, защото вече ги имаш. А, имам пари за врата, стой. Нека сложим врата. Браво се. Ей. Живяхме денят, в който ще си позволиш да си купиш врата. Да, чакай преди това обаче да отсветим. Ето така. Ей, тази ми харесва. А, като в мол? Защо не? Да се знае. Брат, никой не му пука. Това даже пише, че е мъжка туалет. Какво да, жените няма да влиза? Е, това е, ето това. Ей, това. Чакай. Само че... Беличка. Ето такава. А, не, виж, отгоре има вата. Отгоре даже излиза миризма. А, това е зеленкото, какво е? Ето такова. Не, това е яко. Айде. И като че ли си отива с обстановката? Ми... Може ли сега да видя как изглежда? Брат, но я искам да виждам тавана отгоре. Напри така, че скроли нагоре да се вижда. Погледни го. Тук да излиза миризмата, то за това. Еба, ти отдушник. А, е перфектно над компютъра обаче. Да, ето така. Супер, така сега. Е, не мога да го залепя върху това. Е, иначе виж. Да бе, да, ще е супер яко. Ето тук да го лепна. Да, ето така. Проблемът е, че нямаме пари за още постери. Ай, чакай. Виж какво изпускаме. Чакай, тук да го замажа. Аз това го знаех, ама си мисля, че си твърде беден, за да си позволиш да го оправиш. Между другото, влез отвътре при стълбите и оправи отзад също нещата, защото това е отвратително грозно, защото под стълбите се вижда. Ай, да. Ай, също направи леко стена, зави една стена на... към стълбите. В смисъл, виж как... Нина ми звъни. Отиди при... Здравей, Нинке. Не, на Нина може, на Нинчето може. Здравей, приятелко, какво е станало? О, зарязали се. Ма тя нямаше приятел. Намерила си я, после го е зарязала. Е, вече е хепи. Ай, си говорим за готвене, така ли иначе не ме бива. Брат, тя дрехите, които има, тя ме дразнят, не знам защо. Ожени си и за тази, за да можеш да смениш дрехите, защото ме дразнят така. Дегушката. Откъде взе тази чаша, бе, пич? А, той си носеше. А, така ли? Да, оставя на земята, сериозно. Опа, жена ми се прибра. Да, така ще ревнува, тежко. Чакай, аз трябва да си скъпя обаче, защото мириша. През това време с жена ми ще си поговоря с нея. Ей, виж, че те вече са добри приятели, така пише. Чакай натака, да изчезна коре, мога като се преувлече. Брат, видай как изпъкта се вече. Другия се къпе. Като предница на американски канал. Дем, брат, виж колко е пораснал корема. Тя кой месец е вече? Чакай малко, те минаха два дена, как е толкова голям корема? Брат! Представи си на 8 месец, брат, какво ще е. Не знам, а така като гледам, скоро ще излиза. А, виж как си говори от тука. Служи стената при стълбите. Айде, а. Виж, момиченце. Бързо го подгони. Не, това не е педо. Остави ги докато говорят да влез и сложи шибаната стена. Защото като знам, че има такова нещо, имам преди да го правя, не мога да спра да мисля за него. Бум. Така. Са отзаде бояди се и нещата също. Чакай. Така. Добре, бояди се го по небе, поправиш се. Сега ще обояди съм, ето. Бояди се отзад стените, защото нали знаеш, че се вижда през стълбите. Да. Там може да съхраняваш някакви глупости. Тази я оставихме. Това, брат, е... Та е тежко трето колело, честно ти казвам. Да. Вкарай я вътре, бе. Вдигнах трето ниво на готвене. Тази остана сама отвън, мога да си цъка на компютъра, евала приятел. Не мога да спра да му гледам на тоя банск. Мога да я поканя да живее у нас, какво ще кажеш? Давай. Айде.
Малко е раничко, да няма да приеме. Ама ще трябва да купим още едно легло. Какво пречи, бе? Трима в едно. Оп, готово. Какви са тия другите? Ми, тия мога да ги дръпна, ама тия не ги познавам. Дръпни ги, виж колко пари! Виж парите! Не ме интересува, не ги познавам, няма да... А, бебе, аз без да ги познавам, ако има толкова, ще ги вкарам. Да. Хора, да знаете, на 23 ноември ще ходя по Витушка и ще каня хора да живеят при мен, ако имат добри заплати. Ето готово, вече живее при мен и ще получавам от нейните пари. Тя няма работа, брат! Прие безработна! чакай малко. Накъде да си намери. Бързо, сега се обаждам и ще работиш, е, няма да те издържам. Избирай, секретен агент или компютърен техник? Компютърен техник, брат. Парички. Добре, ама после ще направиш някой друг безработен тайн агент. Окей. Сега пари ни трябват. Да, брат, нали знаеш, че няма ти после компютъра повече. Еми, нека си цъка са, жива и здрава да е. Добре, ай, това го слушай да видео. Ма това е побелео! Знаеш кое е тъжното, така изглежда най-добре. Освен по-бански да си ходи. Да, между другото. По-бански е добре. Така, дайте сега да забързаме процеса. What? Някаква жена чука. Това май приятелка на приятелката. Не знам. Това е приятелка на приятелката на приятелката. Излизай. Стой. А, та май хубава. Чакай, я. Не, това е онази, която ми даваш и нея да я вкарам у нас. Но аз казах, че не я познавам, така че... И защо не си дал? Брат, погледни я! Погледни я! Вати животното. Е, виж, усмихна се. Я и тази я присъедини към къщата направо. Е, в момента не ми позволява. Айде, снимка! Тази се усмихва, тази е по-хубава от тази грозната, дето оказа. Мисля, че тази е хубава с синя бански, зеления ли, какво е това? Абе брат, жена си ми е най-добре. Мале човек, ще направим къща от жени, искаш ли? Не, трябва да викнеш и малко мъже. Да викни някое дете. Искаш ли го направим на блок, човек? Еми добре, трябва обаче да намерим мъже. Не е нужно, брат. Може цял блок само от жени. И всички да са за теб. Ми... Може? Това ли не е целта за Sims? Ами ако не ме напуснат жените, добре, айде ще пробваме. Брата, бах ти туцуланата вече. Погледни я как върви вече. Няма ли да излизаш, бе? А най-интересното момиче или момче ще бъде? Ти в момента уреждаш на твоя син да има много жени, като порасне. Чай, ще забързаме процеса. What? Да, влезе. What the fuck? Как влезе? Не каза, че... Брат, казвам ти, отваряме клуб за игри. Не, в смисъл, направи блок, където всички ще живеят безплатно в него и служи на всеки етаж по няколко компютъра. Мога да я поканя да живее и тази у нас, правим ли го? Дай. О, брат. Живея с три жени от сега нататък. Направо викни и това. Викни го и това. Това не го познавам, не. Не познавам, не викам. Нали искаш и мъже? Така, най-якото е, че тази жена дори не знае и мъжа също не знае, защото аз ги поканих с тая, която е флирти в момента, в смисъл, те двете могат да живеят заедно, брат. Може, да. Между другото, съзнаш ли, че в момента четирима човека трябва да се събират в едно леб? Ами... Чакай, всъщност, това е добре за тебе. Те са всички жени. Чакай, я да видим какво работи тя. $54 на час, брат! Е, това е джакпот! Ооо, пари. Тази спи и си мисли за гроб. Та, да, сънува, че детето й умира. Май, да. При раждането. Опа, шефчето се прибра. Костатка са, а? Мисля, че трябва да купиш или някаква огромна спалня, или да купиш още легла. Чакай. Преди това трябва да ям. Какво ста? Не! Мъжа в къщата, бързо! Брат! То се очуди, кова е тази дет ми напред. Бързо, това ще кръмне! Ти не разбрали, че този не може да... Да, виждам. Прести си сега да умреш. Не. Пич, внимавай.
Той, само аз я виждам, че той пренарежда нещата в хуй. Не, той мърда само с ръка, брат. Опа! Още. Още. Ууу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 ooo Жени живеят в къщата ти и имаш ферма за бокуци. Човек, аз се едно някакво стадо жаби развъдих. Знаеш какво? Да направим ухо с Дина, докато Нина лежи. Да, вие какво ще стане? Да, искам да видя какво. Да, дали ще стане или ще се стане там. Така. Хора, докато сме в деветия месец. Освобождава. Жена, разкарай се от тук са. Я да видим дали ще ни гледа, докато правим ухото. Проси си сега на компютъра. Чакай, не. То ме секна, не ми дава сега да го правя. Аз може да попитам защо никой не работи. Всички си седят и си почиват, да не е събота или неделя. Не знам. Да, събота е. Чакай, тази готви. Помислих, че запали нещо. Брат, виж колко поларна е, бе. Ох, поне може. Какво казвам, остре? Аз ли го казах? Ти каза, понеже тя може да готви. Какво, няма чини сам. Не сме измили чини. Да, виж какво прави. Окей. Това... Да не го яде бременната. Брат, мъжа да дойде. Лошо ми. Ай, сега ще дойде. Ето го. Я се запознай с него, бе. Чакай, моя е изморен обаче, аз трябва да спя. Човек, нямам никаква сила. Слушай, сега запознай се и се запознайте добре, че да можеш да го накараш да живее у вас, просто да си оправя. Чакай, ма той изтръгна. Вот, брат. То да не е крадец, бе. Не. Май отиде да им помаха. Не, отиде до почтата. Бързо отиде и говори с него, бързо. Чакай. Брат, спри да казваш чакай. Защо чакаш? Защото първо трябва да си свърши работата. Бе, добре, ти ще отидеш, той без това ще я свърши. Готово, отивам да говоря с него. Виж. Коя ще отиде от двете? Та ще го плаче с този корем. Аз викам да го... Супер! Дай да ги съберем тая кестенявата и механика. Искаш ли? Ми можем. Чакай. Нека вземем съвет от него. Така май ще бъде една идея по-лесно. Човек, стоя, няма да се получи, той си тръгна. То май е женен. Виж, че с синята буза е готин. Брат! Готин е! Добре, не ходеше така. Преди малко. Чакай, тази отива на работа май. Брат, гледа как хори. Та определено не е за високи топчета. Чакай, да отиде на работа. Тя ще ми докара $31 на час. Доста парички ще ми докара. Брат. Още ли? Чакай, тя търси определена жена. Тя търси е тая. Дето е на работа май, или тази, не знам. Чакай, invite in. Ху, invite in, ама тя като е... Брат, кова си ти, бе? Та, между другото е сладка. Може да има очу, ама мисля, че лицето е яко. Я да видим дали е забавна. Да, става. Малко е дърво. Еми, брат... В къща на непознатие. Така е. Хора, правим дом за жени. Решено е. По-нататъка може и някой дете да вкараме. Чакай, то ще се роди! Ей, тая тука го мъти все още. Нищо, тъмаш, като порасне леко детето, ще викнеш друго да си има приятел. Човек, не дава да спим на едно легло. Това купи легло, $90. Колко са най-евтините легло? Колко са най-евтините легла ли? $240. И това са някакви кревати, брат. Това е анти-гоблин бед. Това е легло против мен. Да, ти си гоблин.
Хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!